господа, аз съм Аня и се намирам в Ел Клуб Матадор, разбира се, къде е другаде? На най-хубавото и прекрасно място. И се намирам сред най-купунджиите. Вижте как се веселят, вижте за какво става въпрос тук след мен. А тук на масите са само избрани хора тази вечер, както знаете, 20 декември до 25-та година е последното парти на Ел Клуб Матадор. Ще се срещнем пак отново 2026 година. Затова искам да се представим както трябва в най-добрата си светлина. Разбира се, Ел Клуб Матадор, къде е другаде? И така, нека продължим да видим какво става. След малко и Румен Борилов заедно с нас. Здравейте, господине! Здравейте, госпожо! Как се чувствате тази вечер? Аз се чувствам много добре. Вие как се чувствате с Рама? Перфектно се чувстваме, благодарим много. Да те поздравя. Най-перфектната вечер с най-перфектната госпожа. Благодаря. Какво да очаквам от един бизнесмен? Мъж класа. Вечерта е на 6. Заповядайте в Ел Матадор. Това е номер 1 дискотека. Здравейте! Как се чувствате? Много супер! Вие сте музикант. Да. Как така решихте да ни гостувате? Ние винаги идваме тук след музика. Винаги сме тук. По принцип, каква музика правите вие? Тази музика сме. Нали? Балканска музика. Ще имам честа един ден и при нас да гостувате. Винаги. Винаги. Очаквам ви. Това е твоя колега, нали? Здравей! Здравей! Как се чувстваш? Супер! Тук при нас в Ел Клуб Матадор. Винаги е тук е супер. На 25-ти сме тук. Ще имаме участие тук на 25-ти. Чакаме ви всички. На Макс. Купона ще е на Макс. На 25-ти. Да, на 25-ти. Четвъртък. На 25-ти четвъртък очакваме ми тук с най-добрия клавирист, нали така? Така. Здравей, госпожице, как се чувстваш? Здрасти, супер! Пак си много красива. Как успяваш да си винаги толкова красива? Така съм се родила. Така съм се родила. Супер, изглеждаш както винаги много хубава. Много се радвам да те видя тук отново при нас. Радвам се, че аз се виждам всеки път. Здравей, честит рожден ден! Мерси. Рожденичката, звездата на вечерта тази вечер си ти, а не Румен Борилов. Да, съм. Да си ни жива и здрава. Ти си редовният ни клиент тук и аз много се радвам да те видя. Мерси много, много съм благодарна. Много съм щастлива и много хубаво се прикарвам тук. Ел Клуб ти пожелава много щастие, пари, успех и вечна любов. Мерси много. И така, дами и господа, продължаваме с Румен Борилов. И така, дами и господа, до мен е Румен Борилов. Не кой да е. Румен Борилов, моят приятел, най-добрия. И моята най-готина приятелка Ания с трудната фамилия. Защо не може просто да ми изречеш фамилията? Много е интересна, много екстравагантна и екзотична, не знам, като теб. Румен, как се чувстваш тук при нас? Супер ми е, много готино, много яко. Обстановката сама говори за себе си, страхотно парти. Българите знаем да го бонясваме където и да се намираме. Наистина. Ще гостуваш ли пак отново тук при нас? Естествено, нямам търпение, само да ме поканиш. Обещавам ти, 26-та имаш всеки месец участие при мен. О, тук сме, разбира се. Очаквайте нови яки неща и нашия дует. Да, нашия дует, аз вече няма да бъда организатор.